колко време те тренираш по ментална аритметика? От 2 години? Прекрасно. Трудно ли е? Кажи ми каква е цената на успеха? Цената на успеха е, че моите треньори са ме научили да се развива мозъка и да спечелят това място. Поздрави за тях. Прекрасно. Искаш ли да покажеш нещо на децата, които те гледат в момента? Да. Какво? Че не е важно дали ще спечелиш място, важното е, че си отидал на турнира и си участвал. Прекрасно. Благодаря ти много. Кажи ми само кое е най-хубавото нещо, което правиш в Mama Kids. Най-хубавото нещо в Mama Kids е спортът. Прекрасно. Благодаря ти много, Кала. Честито за успеха и от тук само напред и нагоре.